Снимам ли? Снимам. Здравейте, дами и господа. Ето, те строят барче, нали, бар. И аз сега ще ги наглеждам. И здравейте, аз съм Мими. Аз съм Дани. Дани, да. И те правят барче и почват. Пак ви повтарям. Ако искате да гледате тези клипове, където ги качвам, пишете тройно оцеляване. И нали там, където пише имената, аз съм се писал Криси и запомнете го. И който иска който иска да го гледа, нали, да напише там каквото ви казах. Сега ми става добре. Мими, барче! Аз ще правя къща вътре в барче. Чули? Ма не си я прави много дълга, че няма ти стигне време. Няма да е много дълга, ето сега толкова ще. А не трябва да малко да намали. След това, който победи от тук, след това той оценява. Да, но без да снимам. Се снимаме? Ето аз съм починал да снимам. Да, бе, няма да снимам това телефон. Що? Ама ти ще го гледайте. И ти ще го кажеш, който снима. Така. Ето на Дани става просто невероятно. Наташа малка кащата. И после вътре барче. Искате ли? Чакай. Почвай! Както клипа ще се казва оценяване, защото тук оценяваме, нали, например, те са направили барче, нали, даме темата, те са направили барче и ние аз от 1 до 100 казвам число и на който числото е по-голямо, той след това оценява. И виждате на Дани къщата, на Дани барчето става много хубаво, само че Дани трябва да го разшири, защото още маничко. Ма и така става, така добре. Много е хубаво, прекрасно е. Але който и да оценява, аз искам да ми дадете макино. И погледнете колко става хубаво и на двамата. Ето го и на Мими. Прекрасно. За колко мъничко време. Криси, няма да го разширявам, не мога са. Добре. За 3 минути Мими вижте колко е направила. Дай по-бързо, защото нямаш време. Кой? Мими. Оха, Данка. Значи някакъв дворец. Така не става. Прекрасно, Дани. Прекрасно просто. Ама Дани, ти после трябва да напишете там, нали, кафето. Дани, ти трябва да напише името на кафето. Ако правим кафе, ако аз правя кафе, моето ще е Еврофутбол, никой да не ми го взима. Погледнете каква красота! Дани, тук се забравя една оградка. 2-3. Ето ще види. Видя ли? Дани. Моето хубаво ли става за сега? Ще кажа. Посредствено местечко. Да. И на двамата просто е прекрасно. Обаче не ми е по-голямо. Дани, погледни. Погледни ме. Ето си такова оградка. Ето. Къде съм аз? Това ли ти е Данка? Може да има някакво.
Дай не бе. Тук как ще сядат, бе? Вижте. Виж. Не трябва да гледаш. Може дойде вкъща. Може дойде. Ме вижда, ела. Ще го направи. Всичко си нагласи. Всичко. По-да не е задължително да е търт. Там имаше служило 3 врати. Красиво. Стига вече. Аз какво си мисля? Го търсим дома, ще любим. Гуци. Не само, той си влена сам. Той си влена сам. Але, ама сега... Не знам къде сте. Кое търсиш? Това са... Да, си чакай. Като стигне 15-та минута, кой каквото е направил. Колко минути е сега? Колко минути? 6 и 5 секунди. Имам още. Имат още 9 минути. Има спокойно, ще се справим до тогава. Сега къде беше това? Аз ще да... Това забравих, мама. Ще го служа